това видео ще говорим за университетите в България. Въобще заслужава ли се да пишете университет и какъв е моят скромен опит с един от университетите в България. Преди известно време бях попаднал на един клип на Венци Зисов, в който обясняваше за разходите на това да си студент в София. Имаше доста неща, които не смятам, че въобще са актуални и ги беше обсъдил както трябва. Може би доста от вас не знаят, ама аз съм на 19 години и завърших гимназия преди около половин година вече, тази година демек. Както всеки, като завърши гимназия, повечето хора са объркани и си нямат на идея какво да правят. И аз бях един от тях. Чуих се въобще има ли смисъл да записвам университет, въобще ако да, какво, и чуих се има ли смисъл цялото това нещо. В крайна сметка реших да го направя това нещо и доста съжалих. Сега ще ви разкажа реално погледнато накратко цялата история каква беше. Моята идея беше за релокация, тъй като и преди съм споделял, съм от доста малък град, Карлово, който ако си млад няма много какво да правиш и няма на къде да буташ. И моята идея беше релокация в София. И реших поради някаква причина да отида в Техническия университет в София със специалност автомобилна електроника. Не бях проучил достатъчно добре нещата, въобще не знаех искам ли да се занимавам с нещо подобно и честно да ви кажа, още първия ден, в който отидох, и имах чувство, че просто ще напусна доста бързо оттам и че не се намирам къде трябва да се намирам. Аз бях редовна форма на обучение, което това е най-смотаната форма на обучение, която може да запишете, освен ако вашите нямат пари и не ви издържат 4 години докато не завършите, което ще означава, че на 23 още ще взимате пари от вашите, което е малко несериозно. На мен това ми се струваше доста абсурдно. И аз бях почти 7-8 на пълен работен ден. Вие стоите почти цял ден там, може да стоите и сутринта, може да стоите и следобед, може да стоите и вечерта. Не казвам, че абсолютно всичко в университета е безмислено. Има неща, които няма как да практикувате без да сте завършили, като например лекар, адвокат, така нататък. Знаете абсолютно всички неща, които изискват да имате образование. Но смятам, че това нещо, което аз записах, няма абсолютно никаква логика и може да се практикува дори и без да сте завършили някъде. Общо взето, разходите в София не са чак толкова големи, колкото си ги представят повечето хора, и това не беше големия проблем. Проблемът беше, че аз не можех да работя докато уча и съчетанието на тези две неща беше почти невъзможно и да изкарваш някакви нормални пари, че да преживяваш. И също така 90% от специалностите в повечето университети са напълно безмислени и повечето хора, които влизат в университет, е поради причината, че техните родители са ги накарали да го направят това, те си нямат на идея защо са там, какво правят там и си мислят, че просто това им гарантира едно хубаво бъдеще, което далеч не е така. Този документ, който го взимате, ако искате и в чужбина отидете, този документ значи едно и също навсякъде и не ви гарантира абсолютно нищо. Никой няма да ви потърси след това и няма да си направи труда да дойде да ви предложи директна работа, пък и в доста от случаите искат да имате не знам си колко годишен опит, който няма как да го имате, защото вие сте прясно завършили. И доста от студентите след това остават без работа в сферата, в която те са завършили. Въпреки практиките, които ви предлагат и всичките тези неща, не смятам, че някой много го интересува там за вас и че според мен това е единствено само да ви измучат парите от пръстите и всичкото това нещо си е направено изцяло и само за пари. Реално погледнато, аз в София, когато отивах, бях напълно ясно, че няма как да отида на квартира, тъй като всички знаем, че наемите в София са нереални. Просто не ми бяха по силите аз всеки месец да плащам наем, без да знам дори дали всичко ще се получи там и дали ще мога да съчетавам ученето с работа. Така че аз реших да отида на общежитие. И сега ще ви отговоря на въпросите дали наистина е толкова мизерно в общежитията на студентите в студентски град, колкото се представя в социалните мрежи. Честно казано, сега ще ви оставя един клип да видите в какво състояние си заварих аз стаята. И в какво се превърна след един много малък ремонт.
Така както може да видите, състоянието, в което заварих стаята, не е никак зле за скромните 63 лева наем, които се плащаха на месец за моето общежитие. Все пак за 63 лева взимате една стая с баня, имате съквартирант естествено, защото не може да сте сами. Аз моя съквартирант не го познавах, излезе точен маняк, всичко беше точно, не съм имал някакви притеснения, разбирахме се, всичко беше както трябва. Естествено, не всички общежития са в добро състояние, има някои в доста мизерно, но за парите, които взимате, смятам, че има нужните условия на живот. Както Венци беше споменал в неговия клип, че е намерил най-евтината квартира в Пловдив и се е стискал на студа. Не смятам, че най-евтината квартира ще ви предложи нещо повече, отколкото това, което ще ви предложи общежитието реално погледнато, защото вие за най-евтината квартира ще е със сигурност едностайка. Вие взимате абсолютно същото и в общежитието. Да, не е много голямо, но има всичките нужни неща. Естествено, не е обзаведено и вие ще трябва да се погрижите за това. В моята стая нямаше лампа дори. Маняка, който беше при мен, е решил да си вземе и лампата. Няма проблеми. Както видяхте, целите стени бяха издраскани с графити, това са тапети. Фърлихме една боя върху тапетите и се освежи и всичко стана доста по-нормално, откакто изглеждаше преди това. Имайте в предвид, че ако искате да ходите на общежитие, няма повечето нужни неща от страна на обзавеждане. Говоря, ние нямахме хладилник, трябваше да купуваме хладилник. Също нямахме микроволнова, например. Пералня няма. На мен ми се налагаше да пера на ръка, което за мен не е проблем, но също така има обществени перални долу, точно под общежитията. Да, някои неща ще трябва да си ги купите сами. В нашата стая нямаше тераса, между другото. Има някои, които имат тераса, има някои, които нямат. Като цяло може да се падна в доста по-лошо място. Обаче Студентски град е пълен, нали, с студентски общежития и блокове и аз бях хвърлен на майната си в най-последния блок, който беше на доста голямо разстояние и трябваше да се придвижвам с градския, тъй като аз отивам до София с колата всяка седмица, но пред общежитията е брутален ужас от страна на паркиране. Да знаете, ако решите така случайно да направите този избор да учите в София, студентски град, паркирането е много сложна процедура. Аз лично отивах няколко часа по-рано от повечето хора в неделя, за да мога да си намеря място едва си намерях място да си спра колата и повечето коли там където ги жулят, всеки спира както си иска, беше пълен хаос. Паркинга точно пред моето общежитие беше под всякаква критика, просто беше пълно скалища. Един ден заваля яко дъжд, няколко хора не можеха си изкарат колата от тия калища, закъсаха вътре. Дерат са безобразно много колите в студентски град. Аз изкарах огромния късмет за един месец, в който бях студент и не ми удраха колата нито един път, което беше брутален късмет. Аз знаете, че аз доста си пазя колата и държа на нея. Та общо взето главните причини, поради които аз реших да напусна и смятах, че това е правилният избор, който аз трябва да направя. Не си заслужава да си тровя аз 4 години там, да се стискам по този начин. Накрая нищо от това да не си е заслужавало, нито някой ти гарантира нещо. Нямам на идея какво ще правя след това и целите тия 4 години, в които да стоя там, просто не си заслужаваха по никакъв начин. Аз виждах просто едни хора, които си нямат на идея какво искат да правят, объркани са, нямат абсолютно никакви цели и просто са решили или че ги мързи, или просто техните са им казали отиди и просто те взимат едни пари от техните там. Обикалят си студентски град, търчат си и това е. Просто хора с недоизживяно детство. И аз реших, след като мина един месец от моето приключение като студент, да взема това решение, което беше най-доброто решение, което мога да взема в живота ми до момента и просто отидох и напуснах. Процедурата става много бързо, пари естествено не ви се връщат, семестрите са станали на космически цени също така и не знам как се изискват тези неща от вас, просто родителите ви трябва да имат много пари, за да могат да си го позволят това нещо, защото трябва да фърлят 1000 левове по вас всеки месец. Семестрите също са, няма да споменавам цената, която на мен ми струваше семестъра. Естествено, сега не отправям никакви нападки към който и да било университет или университета, в който съм бил аз. Всеки си има решение, това е просто моето мнение. Всеки взима решенията си за себе си.
и процедурата стана доста бързо, отписаха ме за един ден, фанах си багажа и си тръгнах оттам. Това просто бяха едни изгубени пари, едно изгубено време, чувствах се все едно, просто съм отишъл на почивка за един месец в София. Крайна сметка, според мен лично, ако искате да пишете нещо, което не е свързано с медицина или там право и тези неща и архитектура и тем подобни неща, които изискват задължително да имате образование, просто не се заслужава и няма абсолютно никакъв смисъл от това. Ако искате просто да ходите и да безделствате и да сте в тежест на вашите и накрая нищо да не стане от вас, това си е ваше решение. Но според мен това не ви гарантира нищо. И където и да отидете по света, в който е университет да отидете, това не ви гарантира никакво бъдеще. Не е нужно да фърляте излишни пари по квартири, като за доста малко пари получавате и нищо годе нормални условия за живот. Също така има и студентски столове, отивате там за 4 лева, си ядете много прилично и готвено, така че разходите не са чак толкова големи, но все пак, ако сте редовна форма на обучение, няма как, ще трябва някой да ви издържа. Затова лично според мен, като съвет от мен, ако сте решили да пишете университет, просто пишете задочно, ако има такава възможност за вас. Така че да, надявам се тази история да ви е била полезна и ще се видим в следващото видео.